Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играем Hello Neighbor. Понеже аз минах играта, обаче останаха някои стаи, които не са разгадани, реших да я въртна наново, да видим дали този път ще ми бъгне. Да, това е началото. Аба аз нещо не го помня такова. Изобщо показва ли съм ви началото? Нямам никаква идея. Грам не си го спомням. Да не е излязла нова версия? Случайно? Ма не ми се вярва, бе. Имаме писмо. Така, окей. Тук имаме червен ключ. Я им тук имаме. Бинокъла, тигана, ябълката. Ами добре да даваме тогава. Опа. Здрасти със се, че. С кое да започнем? Ами смятам да започна ето тук. Предполагам няма да има камери от началото. Аре бе. Така. Ха! Това нещо трябва да бъде размразено. Точно зад мен ли си бил, бе? Ужас, не го очаквах. Мислех, че някъде настрани. Така. Добре, дайте да се качим нагоре. Към моята любима част, ето на тук. Така. Лапала. Штрак. Друг какво имаш сега? Така. Там не мога да взема ключа. Добре, трябва ми това. Чадърчето. Сега. Трябва да бъдем изключително детайлни. И... Nope. Добре. Къде има червено катинарче? Аз защо не си спомням да има червено катинарче? Нещо не си спомням такова нещо. Така. Ще отворим всеки шкаф и ще разгледаме всяко едно нещо. Доколкото е възможно да е. Все пак може да изпусна едно-две местенца, но... Нищо. Така. Добре, да видим сега какво имаше на тук. Аха, тази стая. Чайте. Чудъра за момента не ми е толкова спешен. Ключовете само не искам да губя. Ето така, влязохме в тази стая. Тук е кроубарът, който мога да го махна още сега. Алат. Магнита ли трябва да го вземам? По принцип би трябвало да мога да го бутна. Да. Готово. Тук да разгледаме за някои други глупости. Леле, мале, аз мога да мина играта сега за секунди. Това чудо така само не знам дали ще истине, но... Ще го оставим пък, ако трябва ще отидем и за лейката. Има време, както казах. Опа, стой. Това ми е най-малкия проблем. Сега. Това, което искам аз да направя, я да видим така, ако го цъкна това. Оле, изхвърли ги. Супер. Ей, бутнах се в лампата. Шит, нига. Искам да се кача на това тука. Ей! Демит.
Не мога да го цъкна и да отида толкова бързо. Сбавили са ми се рефлексите. А, добре, сега го цъкнах, обаче не тръгна. Опа. Ударих се в нещо. Разкарите се, бокуци такива. Тук има кофа. Такова обаче няма вода. Реално с това мога да изстудя. Ми добре. Другия вариант е просто да наредя е такива купчета догоре. Дали е възможно да скача до толкова високо? И... не знам, ама до там смятам, че е възможно. Аз съм се качвал. То дали няма се усети къде съм. Та стая заключена, тъй че май не. Така. Я да видим сега тук какво има. Аз мисля, че се качвах тук. Но все пак. Абе, то не дойдох ли от тук? Секунда. Е, не, всичко оплесках, добре. Пак наново. Оле! Але хоп! Але хоп! Стой! Спри да подскачаш! Искам да си направя път. Ама качествен път. Не е такъв, дето след малко да падне. А, не. Няма да се разберем. А, така. Да, ние от тук дойдохме. Ми, нямаш грижи. Така. Я ставим това нещо истина ли? Ед, кемит, стол. Скари се. Ми не е истинал. Но няма значение това да ни е проблема. Така. Другия вариант за излизане от тук ето този. Тъй че някой ако не знае, просто може да гледа. Сега ще отиде ето до там. Ето така. И in that moment I knew I fucked up. Ами та преграда ми пречи. Но аз имам идея. Мога да си взема няколко кашончета и съответно тия кашончета да ми помогнат. Я да видим с два кашона ще успея ли. Ха, не съм се опитвал така да се бавам с играта. Опа. Така, паднах на място, което си нямам идея какво е, сега ще разберем. Така. Съседа ме видя. Нямаш грижи. Я да погледнем. Аха, долната стая. Тия врати ги знам. Затворени са обаче. Аз откъде влязох? Ето от тук. Кеме кутика. Ей. Я. Е, какво стана? Да искам това да го щупа. Уау. Опасно близко е той до мен. Опасно близко. Йес. Фак. Fail of the week. Не успях да се кача. Както казах, ще разуча играта. Има време. Бъгнах се! Damn it, help me! Аааа! Штрак, взех капана заедно с мен! Бъгнахме играта! Сега май ще бъда заловен. Да. Еми не, то какво да направя? Играта бъгна. Капана още ли е с мен? Добре, не е с мен. Това е хубаво. Ужас. И... стойца. Ядосах се. Яре де! Къде си бастун? Газ! Стой далеч от мен.
О, не, той е нагъл. Той е адски нагъл. Няма да се отърва толкова лесно от него. Гадина такава. Къде ще хване са? А, затвори вратата, окей. Дали сложил камери? Сега ще видим. Това не се размразило. Така ли се пълнеше НЗ? Мисля, че я напълних обаче. О! Я гелите, какво виждам тук? Това нещо... Дистанционно. Та стая, има ли нещо интересно? Той човек скита и стаите. Хвана ме страх. Май влезе тук. Ама ръката ми стърчи! Риск губи, риск печели. Май отвън. Газ, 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 газ. Синьо. Добре. Той е червен ключ за какво е? Странно. Така. Продължаваме нагоре. Тук е нашето местенце. Тук е заключено, както винаги. Тук имаше ли нещо? Ами не. Тук какво имаме? Какво беше това място, бе? Това защо не си го спомням? А! Тук е заключено. Окей. Ми да скачам. И 1900 бутона. Махна ги. Така, взех ли нещо за чупене? Ми, аз може да взема кролбара по принципа, ама... Е, тук няма как да ме спипаш сега, какво се правиш? Тук няма как да ме спипа, не знам защо изобщо се опитва, ама... Така, ядим сега тук какво имахме. Така, махаме този стол. А! Друг чадър. И още една заключена стая. Добре. Целта ни е да разучим играта. Все пак знаете, че аз съм минал... Играта вече веднъж тече. Табум. Ха-ха-ха-ха-ха. То се хвърля нещо. Окей, ама тук това май преди го нямаше. Да, май има промяна по играта. Това не си го спомням така. Няма значение. Уху! Добре. Вече имаме кролбар. И трябва да взема да го оставя, понеже не ми е нужен. Я да ми тук какво имаме са. Разкари се. Лол, телепорт. Чай, а не.
Добре, тук съм си още. Това не е ли леглото на нашия съсед? Не, това е някакво друго легло. Ох, тук трудно се влизаше. А когато искаш да паднеш, обаче не можеш. Шит, а най-накрая паднах. Така... Open. Уау. Добре, ето тук вече не съм бил. Тук имаме фенерче. А, бил съм бе. Ето тук сега е нашият ключ. А не също тук взимах магнита. Таречка, как може да се дръпна са? Ето така. Добре. Сетих се са какво следва. Охо. Да, видя коя е тая врата. Ама ето го ключа. Ох, това път не бъгна. Супер. Ми сега какво да оставя? И... Това ще го оставя там долу. Ще взема този ключ. И... Това ще го отворя. Искам да видя сега какво има нататъка. Аха. Окей. Той ключ го оставям за момент тук. Да махна този стол. Взимам си ключа. Това реално е банята. Супер. И останах затворен, но това няма значение, защото ето че вече имаме изход. Добре, справихме се чудесно. И я да видим сега какво има в унази стая. Така, обаче веднага май ще ме скипва. Чакай, чакай, моля ти се, искам да видя. Уоу! Тази стая ли е? Рили нига? Ха! Добре. Това беше малко безмислено. Не знаех, че е тая. Но няма значение. Важното е, че успяхме да отключим. Тъпичове, ох, щях да умра, не знам как не умрях. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако и така искате да продължа с разучаването на мистериите, които не съм разучил от предния път и както виждате има някакви промени. Харесайте този клип, оставете фри коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното ми бюджет. Бай бай!